Добротата, добротата, добротата. Добротата е красива сила, но когато няма граници, може да се превърне в капан. Капанът да казваш да, когато искаш да кажеш не. Капанът да спасяваш всички, а себе си да оставяш последен. Капанът да търпиш неуважение, само защото си добър човек. Капанът да даваш безкрайно, докато се изчерпаш. Капанът да вярваш, че ако обичаш повече, другия ще се промени. Да, добротата без